другите хора трябва само да събирам силите. Да, силите моливи, така ви пише. Мене съм се повидала. Точно казва, че е много трудно накрая. И аз го направих да е трудно, да е по-дълго. Да видим накрая какво ще стане. Опа. И. Бам. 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 Опа. Бам. Вижте, гледали с нож, нали? То е лъза с нож. Ви го местите с пръж. Моля. Ще си го показвам ви. Че много е трудно наистина накрая. Наистина беше трудно.